известен голям български художник. Кой не го знае? Това е баш майстора. Как баш майстора? Това е Владимир Димитров, майстора, любимия ми художник. Ами аз това ти казвам. Той е знаеш откъде? Той е роден в Кюстендилско, в село Фролош. Точно така. Владимир Димитров, майстора. Мома от Калотинци. Владимир Димитров Поп-Петров, майстора, е роден през 1882 година в село Фролош, в семейството на бежанци от македонското влашко село Магарево. Семейството му се преселва в Кюстендил, където майстора завършва началното си образование и прогимназия. Следва в Художествената академия в София. Той е смятан за най-българския художник. Нарисувал, идеализирал и възпял красотата на българската жена. Майстора черпи сили и идеи от родното, от традициите, от паметта. Всеки негов портрет на обикновени селски жени и момичета имат излъчването на ренесансови мадони. Мома от Калотинци е едно много типично за майстора произведение. Това е портрет на случайно срещнатото на селски събор в село Земен момиче на име Станка. Тя е на 17 години. Както повечето картини на майстора, и тази творба ни привлича с хармонията на чистите цветове, с контраста между топли и студени багри. Картината се отличава с характерен, идеалистичен рисунък и силно символно излъчване. В образа на младото момиче виждаме идеализирания образ на българската селянка. Лицето й е чисто и непорочно, одеждите са спретнати и празнични. Цялостното излъчване на персонажа е едновременно нежно и силно. Братчет, виждаш ли, Цвете от Калотинци, защото момата е от село Калотинци. Ама той рисува и ябълки. Сериозно? И круши е рисувал, и грозде. Декоративният стилизиран фон, толкова типичен за картините на майстора, символизира плодородната българска земя. Голям художник. Братчет, къде може да видим негови картини? Как къде? Можем да видим в Националната художествена галерия, а освен това и в Кюстендил. Да, и в почти всички градски галерии в България. Хайде да те водя, че нямам търпение. Тръгвай!